Добро утро, това е ден 3 в Дубай. Днескашният план започва с посещението на Aura Skypool. След малко тръгваме, защото резервацията ни е за 10 часа. Така че, хайде да отлетаме. Hello! Тук без карта и асансьора не тръгва. Отново съм готов първи и на 40 градуса стоя и чакам останалите да се приготвят за басейна. Просто не мога. Very nice. Sto dicendo Panamese, bella la piscina, cavolo che bella, come mi brucia, guarda, c'avevo proprio voglia di passare la giornata lì. And you had the booking, this will be by the account use of facility. Alright. Shower room, changing room, toilet, just downstairs. Okay? Thank you. Follow me. This will be your ceiling, alright? And also the backs of this one. Добре дошли на Aura Skypool. Кеф цена няма. Значи това нещо ни струваше 300 дирхама на човек в интервала от 10 до 2. И е брутално яко. И не е препълнено с народ. Кали Бюти? Много е яко, препоръчвам с 2 ръце. Заслужава си. И водата е топла в басейна. Продължаваме да обикаляме, да видим останалите гледки. Много обичам да ме снимат докато снимам. Тук ме е надежда да има някакви коктейли с поне мъничко алкохол в тях. Нещо е така за тонус. Това е важен момент да не се джасна главата. Сега излизаме на якото слънце. Между другото е доста мъгливо в момента, заради високите температури. Някъде там се вижда Бурж Ал Араб. Добре, не ще учим специално да ви го снимам. Така няма да се случат нещата. Аз се изморих само докато направя обиколката. Така че мисля след малко да се подам на диванчето и да се поръчам нещо за пиене, защото се издържах. Само да ви кажа, че докато се обикалям и най-кротко се снимам, сигурно влязах в снимките на половината посетители. И между другото, клетката, която ние избрахме, е най-хубава. Именно това е нашата клетка.
Thank you. Ето. Перфектният балбан. Така, приключихме с басейна. Сега отиваме да се изкъпем в хотела, да се провлечем и отиваме на Green Planet и след това на рамката. Надявам се този път рамката да успеем да я посетим. Асансьора малко бързо се движи, даже прескача етажа. Добре, за момента съм изключително доволен от деня. Да видим как ще продължи. Вече сме на зелената планета. Готови сме да гледаме градинки. Много животни, голяма героочия се дига. Но много хубаво. Препоръчвам го. 175 дирхама е входа.
Тук във всеки един момент някъде нещо може да скочи отгоре. Уникално приключение е Зелената планета, препоръчвам ви я. Наистина е топ, не отнема много време, около 30-40 минути да се обиколи цялата. Наистина е много хубаво. Най-накрая стигнахме до рамката. Билета за Дубай Фрейм струва 52,50 дирхама. Perfect. Director, this way going to the top. Now there is the top. And you see inside the video scale. Thank you. Schöne Überraschung. Ich weiß nicht, Erwartungszeit für uns. Das ist die größte Überraschung. Ich dachte, wir müssen jetzt 60 Minuten hier warten. Сега от едната страна на рамката е стария Дубай. А от другата всичко ново. Porta vuole la fotozona.
Виенското колело много трудно мога да го хвана в кадър, защото е около 250 метра високо. Смятаме да се качим и да видим отгоре гледката. Ето и билет за Виенското колело, 195 дирхама е цената. Това е за след обеда. Преди обеда 145 дирхама на човек. За стандартна кабина без нищо. Thank you. Hello. Thank you. Thank you. You can wait till you go the next cabin. Okay, thank you. Всички ли сме на борда? Ами имаме частно парти, наша капсула. Ей, тъй! Скъпо е, но се струва. И вече сме на 250 метра. In Dubai check. Hello, welcome back. Hello, thank You you. enjoyed? Yeah. Okay, please wait a minute. We come inside. No, no, stop. Welcome home. You welcome, huh? Welcome back now. Ma'am, please slowly. Bye bye. Bye. Сега тръгваме малко на разходка. Ще стигнем до Дубай Марина и ще седнем да пием някъде по кафе. Само че аз вървя сам, останалите нещо се замотаха. Аз няма да спра, няма да се откажа.
Сега отиваме и там горе на мощчето, за да се вижда по-добре Айн Дубай. Вече сме на мястото. Сега след малко трябва да се открие гледка и към Айн Дубай. Ето го в цялата му прелест. Много ми харесва как буквално на всеки ъгъл има някаква брутална панорама, на която можеш да се снимаш и стават брутални снимки. Сега пихме по един коктейл, алкохолен, и сега продължаваме към Дубай Марина да се разходим още малко и после отиваме към хотела да се лягаме. И тук седнахме да вечеряме на Дубай Марина в един уникален ресторант. Кухнята беше феноменална. И отново в стаята и готови за сън. Днеска беше много хубав ден. Много се забавлявахме, на хубави места бяхме. Така че време е за сън. И до утре. Чао!